Ще ходиш в Лапландия, вземаш 4 комплекта. Не мога да си облека и още нещо. Намираме се в центъра на София и днес ще подаряваме комплекти на Карма. Колкото комплекта облечеш, толкова остават за теб. Остани до края на това видео и ни последвай в TikTok. Говоря за награди. Ела да те излагам. Днеска имам специално предложение за теб. Колкото комплекта на Карма облечеш, си остават за теб. Съгласен ли за да пробваме? Да. За теб сме опънали розовия килим на Карма. Тя все едно е знаела, че днес ще прави това предизвикателство. Така, заповядай. Започваме с синьото. Поред тебе, колко комплекта ще успееш да облечеш? Максимум 3. Ето виж, хората вече разглеждат. Как са комплектите цената? Добре, до момента имаме напълно заслужен първи комплект на Карма. Ти ми каза 3. Максимума до момента победителката е с 5. Тоест има вече скала, да. Предлагам да продължим към третия. Хайде да видим. Добре. Някога правила ли си подобен тип предизвикателства? Даже не бях оптимистично настроена към това, но... Приятелката седи там надалеко, смее ти се, обаче ти си, понеже сигурно си даш, сега ще дадеш поне един комплект. Продължаваме. Мога да се сгъна да си публика. Добре, колко станаха? 4? 4. Ти каза 3, имаме 4, така че със сигурност трябва да гледаш оптимистично на нещата. Честито. Как ги усещаш? Ами много ми е комфортно. Ще ходиш в Лапландия, вземаш 4 комплекта и... Не мога да си облека и още нещо. Да, перфектно, супер, добре. Приятели, имаме победител. Бубето си спечели 4 комплекта на Карма. Честито. Благодаря. Да си ги ползваш със здраве. Включвам се само да кажа, че до края на ноември тече Black November и има цяла категория, която е на намаление. Отивайте бързо да пазарувате.